уникално, не може да се сравни с нищо. На истинската авиация. Няма автопилоти, всичко се кара на ръка, всичко е тук в компютъра. Самолетът Ан-2, известен още като Анушка, Антоновка или Баба Ана, е първият известен модел, създаден от митичния авиоконструктор Олег Антонов. Вече повече от 60 години той се използва в земеделието, армията и противопожарната отбрана заради способността му да каца на труднодостъпни места. Самолетът няма аналог и защото с тон и половина товар може да се отлепи от земята след нищожните в авиацията 150 метра. Селскостопанска авиация по-опасна е от военна и от гражданска авиация. Защото просто времето за реагиране каквото да стане е много малко. Правилата в авиацията са писани с кръв. Първото основно правило е проверката на самолета преди всеки полет. Целостта на колесника, стойка, налягани в гумите, 4 атмосфери. След това се продължава, минава се през винта, пак се проверява за луфтови. Самата се гали. Дали ще бъде ръчката за гъста, така наречената газ, дали ще бъде регулатор на оборотите, всичко се гали, като жената е. Настръхвам. Хубаво е, много е. Уникално да летиш. Уникално е. В момента техника на самолета, след запуската на двигателя, започва проба на самия двигател. Ако всичко е нормално след пробата, може да започне летателния ден. Преди около 40 години Пламен Радков с интерес гледа парашутистите в авиобаза Горна Оряховица от двора на баба си. Мечтата за летене води до 165 скока с парашут, диплома за летец-инструктор и над 6000 часа във въздуха. Основно до преди години летяхме много в Африка, в Судан, в Египет. Лично аз съм летял много в Африка. Откъсваш се от цивилизацията. Отиваш в саваните, в пустините, там се пръска памук, пустош. Близо 3 години от живота минаха там. Въпреки непосилно тежките условия в Судан, Габон и Египет, полетът до Ирак през 2006 година и последвалите 3 месеца работа там остават най-тежките досега. Пръскахме едни финикови палми, от които се произвеждат тия форми, които не познаваме, тия като ги едем. Бяха нападнати от някаква специална пеперуда, която изяжда тия зелените листа на самата палма. Там са огромни масиви от порядка на 20-30 хиляди хектара и в 4-тя края на това поле застават апачета, американски хеликоптери, които напазеха. А ние вътре през това време пръскаме. Точно тогава беше войната, даже мисля, че още Садам не беше заловен. Полето беше като лунен пейзаж. Танкови, оръдия, както са ги стреляли отгоре апачета американците, просто много така неприятна гледка. През лятото на 2006 година на 2000 км от България този самолет от селскостопанската авиация неволно става част от международните военни действия. Летяхме пак в района на Багдад и самолети в интересницата бяха направени така маскирани с иракското знаме. Един пук от после ударят изпука и ние разбрахме, че даже не разбрахме, че са ни улучили. А с какво стреляха отдолу? С калашници, с 7,62 калашника на дупчика. В продължение на няколко години Пламен пръска масиви с памук в Судан и Египет, а в Габон доставя сонди за нефтените платформи в океана. Всяка на стойност $2,5 милиона. Най-различно място, на което съм кацал е в Киншаса, когато каснахме. Нощни полети бяха. Ан-12 докара такива цял самолет с ковчези от някъде такива, понеже там е гражданска война. И там трудно се летеше. – 26 години след първия полет, работата във военните зони вече е в миналото. От въздуха днес Пламен защитава продукцията на българските земеделци. Системата показва къде се намира самолета в момента и тя оставя директ, където си минал. Обичам полетите близко до земята.
Това е истинската авиация. Много си обичам професията, не бих я сменил за нещо на света. Ако съм жив и здрав да полетя още 10-15 години. Хора на риска, като птици си сме. За тази сутрин Иван Георгиев, BTV.